Уважаеми колеги, добре дошли в курса по аудиовизуални и информационни технологии в обучението по химия. С този малък видеоклип ще ви запознаем с основните характеристики на курса и с неговата структура в Moodle, за да може да го използвате по възможно най-добрия начин. На екрана виждате вида на курса, така както той се разработва в момента, и пътят на неговото постигане от начална страница, през моите курсове, преподавател, методически звена и съответно курса, който във вида, в който в момента се разработва. Когато той стане курс за студенти, вие ще го намерите в същата начална страница и моите курсове, но не в раздела преподавател, а в раздела студенти и съответно методически звена, също с наименованието АВИТОХ, независимо от другите абревиатури в него. Както виждате, началото на курса може да използвате презентацията в какъв курс ще участвате, за да се запознаете с особеностите на курса. Кафене Синтез е кафене, т.е. форум, в кавички кафене, в който може да се представите на колегите си, да се запознаете, да сложите вашата снимка и да представите своите интереси. Вашите водачи в курса са доцент Милена Кирова и доцент Елена Бояджиева. Може да ги намерите на този вътрешен телефон, който се избира от портиерната в химическия факултет, също само че последните 3 номера. Или да ни пишете чрез Moodle за специална среща или съобщение, ако искате. В новинарския форум ние ще пускаме допълнителни съобщения във връзка с вашата работа, а вие може да задавате вашите въпроси в често задавани въпроси в този форум. Описани са в тази малка страничка компютърът, който ви е необходим, и програмите, които са ви необходими. Те не са нищо специално, освен съвсем обикновен компютър, Microsoft във всичките му версии, Windows на Microsoft във всичките му версии и също така Office пакет, най-вече текстообработваща програма и PowerPoint, поне тях от версия 2007-2003 до версия 2010. Искаме да ви обърнем внимание на правилата за преписване. Много често колегите заимстват своите работи един от друг. Внимавайте с това, вижда се много лесно в интернет това заимстване, или пък понякога се забелязва заимстване от работи на други колеги или учители през интернет. Има проверка за вашите работи с софтуер за плагиатство, така че не използвате такива възможности за успех. Те няма да ви доведат всъщност до реален успех. Допълнително, ако имате затруднение в средата Moodle, с работата в нея, можете ето на този адрес само да кликнете и да се запознаете с особеностите чрез една видеолекция. А за да видите дали имате достатъчно умение за работа с този точно курс, можете да попълните една от двете анкети. Всъщност това е една и съща анкета. Първата е в текстообработваща програма Word 2003, а другата 2010. И да проверите създадените в края на анкетите възможности за самооценяване своите умения. Ако видите, че имате затруднения с очакваните от вас умения, пишете ни, не се притеснявайте и можете да поработите допълнително по зададени от нас тематика. Също така можете да ни намирате всеки понеделник от 2 до 4 часа в факултета по химия и фармация 219 стая. Допълнително сме разработили за вас подробно ръководство за оценяването на дейностите в курса. Може да го видите и да съобразявате вашата работа именно с това ръководство. В него са описани подробно критериите за оценка на курсовата работа, на домашните работи, също така и участието ви в форумите, в работилниците или в уики, които са предложени.
Запознайте се с този текст и дори го изтеглете на вашия компютър, за да го използвате за самооценяване на вашата работа. Всички теми са разработени с приблизително подобна структура. Винаги има начало на темата, след това са поставени ясно целите на темата, като много често задачите от отделните задания са ориентирани към съответните цели. Също така, след това ще имате възможност с кратка страничка да се запознаете с начина, по който трябва да работите в тази тема, съответната тема, за да бъдат вашите усилия успешни. След това са дадени ресурсите, има мултимедийни презентации и допълнително материали, които вие ще видите за всяка тема. Практически задачи. Практическите задачи са винаги означени в оранжево, а ресурсите в началото са синьо. Много често има задание, което трябва да изтеглите. Това е празен файл с задачите, който ви трябва да попълните вашите решения и да го изпратите на ето такова място, индивидуални задачи по темата, място, където трябва да ги изпращате. Имате възможност в повечето случаи да скачвате вашата чернова, върху която ние можем да даваме допълнителна помощ, а накрая и да натиснете бутон за крайно предаване на вашата работа. В някои от темите ще видите такива зелени рубрики, да се забавляваме докато се упражняваме или химиците ще шегуват и така нататък. Това са допълнителни възможности да общувате по време на курса и да качвате интересни материали във връзка с него. Ето тази втора тема, организирана по същия начин. Има как да работим в темата, ресурсите, практическите задачи. И ето тук някакви допълнителни ресурси, забавни химически странички. В някои от темите, както ще забележите, има връзки и към допълнителни ресурси, ето както тук, допълнителни ресурси в интернет на английски език, тъй като областта на информационни и комуникационни технологии в обучението и в частност в обучението по химия се развива изключително бързо. Голяма част от материалите са точно на английски език. Ако се затруднявате, може да опитате превод на тези материали чрез Google, но това е само за да се ориентирате в материалите. В никакъв случай не ви препоръчвам да използвате Google при писането на вашите разработки, т.е. директни преводи от Google. Много се личи, когато са направени чрез него. Също така, някои от ресурсите, в някои от практическите задачи, ето както тук, са организирани като работилници, т.е. не е необходимо да пишете отделно задание, всеки отделно да го предава, а тук всеки ще пише примерно отделно задание, ще го предава в работилницата и ще оценява задания на своите колеги. Запознавайте се внимателно с съответните очаквани от вас действия и резултати във всяка тема. Ако имате затруднение, пишете ни или посетете 219 стая в химическия факултет. След като завършат всички теми, обърнете внимание, че тъй като имате разработване на курсовата работа и задачите по нея са отбелязани навсякъде с червено. След като завършат всички задължителни теми от лекционния курс и предаването на курсовата работа, разбира се, то ще стане съвсем накрая, започва след 10-та тема, 11-та тема, започват упражненията. Има дадени допълнително тюториали за работа с текстообработващите програми, с анимирането на химичните реакции и физико-химични процеси. Някои от тюториалите са на английски език, някои са ръководства на руски, но има и ръководства на български език, които са означени отделно, например, ето анимиране на получаване на вода. Може да ги намерите, те са направени от нас за ваша помощ. След като направите всички необходими упражнения, е необходимо да ги качите само на едно място. Ето тук. Място за качване на всички упражнения, които са изработени. Тук са представени съответните упражнения, които трябва да бъдат качени. Ако случайно някой от вас качи само част от тях и погрешно натисна бутона за предаване, а не е качено останалите, има още едно място за предаване на файла за упражнения. Обърнете внимание какви са те и колко са, изработете ги внимателно. Към този курс за напреднали има допълнителен модул, който ние се надяваме по-голяма част от вас наистина също да осъществят. Това е модул свързан с разработване на тестове анкети в различни други среди, а не в
Word, като първата част е всъщност разработване тестове или анкети в Google форми, има дадени ресурси, връзки към туториали и много малка практическа задача. Също така възможно да качите вашите анкети и също така и някои от вашите резултати. Това са много удобни инструменти за работа и мислям, че са необходими за всеки учител. Затова е желателно да изработите и тези материали. Те не са абсолютно задължителната част на курса, но работата по тях ще може да подобри вашата оценка, тъй като работата в курса предполага и творческа дейност, каквато се предполага и в тази част на незадължителна част на курса. Има анкети в SurveyMonkey, дадени са ресурси, възможност за връзка към SurveyMonkey и съответно практическа задача, която изобщо не е трудна. Може да видите, това е един много хубав начин да събирате допълнително ваши данни за вашите ученици. Още повече, че учениците обичат да попълват онлайн анкети. Те са им по-приятни, отколкото също и малки тестчета, за разлика от тези, които са на хартия. Последният част на избор на ния курс е възможността да се работи с KIA, най-лесните и бързи тестове. Проблема с KIA е, че това е една платена система и вие ще трябва да направите регистрация само за един месец. След това той трябва да се плаща. Надяваме се накрая вие да завършите успешно курса по Авитох, по аудиовизуални информационни технологии в обучението по химия и да използвате усвоените умения в класната стая. Благодаря ви за вниманието.